Hai, suiți. Pota mu, de tot ce. Dai. File, file, dai. Ii, ce gama? Iaki pichki sa ne. Iaki se. Malechki. Pe tot era nia. Cu bărgainți era. Leji. Две три лежат, другата бар. Ај, ај свети му, свети му воне. Ајте му свети се. Не, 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 не му свети се. Не бе таму, дај бе, мангал, дај. Че, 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 ајте, гледе, одне? На бензиска, на бензиска. Ене го, ене го, ене го, ене го. Ај, да, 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 таму, таму свети, пред него. Че да видим. Ишу бај се. Уе, се гледа? Да, да, ете ти мавка сега. Ира ти ли рацете? Не, ја пикнам, майка. Давата си сене. Дай да видам се мој ова како ќе свети. Дай ќе ти се. Че, че, да видам само, да видам, тамо. Ај, ај да видам. Да свети. Гледаш? Ај се. Ајте, ајте, гледаш како свети зелено. Кај си бе? Дото е гјокер ришвет гравата се. Ето, ене, ене, ето. Не гледа, не гледа. Ќе ти се не гледа? Ей, аз видам се вети. Не ме ме нагрева, да не. Колко яко е, вака, ти се гледаш, опрат ти е пойма, не ме ти повиши. Бъл натворена, ме хуба, да. Се гледа на мамо? Да, се гледаш, ми се по... снимаш, бе. Свети му, по-горе, вълчи свети му, тука. Не гледам на камерата, да. Ти сега се отвори хуба, да. Ти сега влези, сега ти отбърмчи. Знаете ли? За мене ще гриме. Не пали, а запали. Иврат. Е, на камерата е сгнишава. Не, не, се гледа, се гледаме у нас. Я бе, значи. Погоре бе. По-наможно погоди бе. Дай бе, Филе, свети му ти. Дай бе, аз мангал. Да бе. Замисли, кой пати търча сега. Ще гледа, види, жити си. Ей, сега по-му идват нападата. Че, кай е? Нападата, ете ги. Мангал го пада. Кулек. Ай, Мангал! Чия знаме на Даниела се вика. Не бе, Мангал. Ай, овде свитни. Не мени ще ти търни за тука глуп. Дай бе, она му свети, брат. Овде. Скоро смалци, брат. Ти овде ласеро. Батерите. Батерите. Ема са твоя свети. Чекай, аз го топвам. Абе, клай го. Потопление, бай, ти опитнам. Толко, брат. Ей. Кой трябва са бе чупи на сега? Ей! Си гледа на камера? Си гледа. Ама не свират тие. Ей, други свират некои. Жи ми се други свират. Че ме Филе да гледам и на камера да светам? Брат, овде кондоми има, ма кондоми има, брат. И мирис на кондом. Ама не свирил глуп. Чега, бе. Ева четвърката се димат. Ей! Ча, кой е четвърката? Ай, свири. Кай се е било, Филе? Дай малце да ги... Чекай. Ало, шо бъреш бе кондомите, бе? Ей, си мисли, че го отепам. Потамо, оди, потамо, брат, кондоми имам. Знам. Мангал игра. Кой некой е бе, бе?